висока. Град Елена посрещна стоманята корона за първи път в историята. За първи път в историята. Ето главният съдия бори за страна Любослав Денков. Виждаш ли ба? Гледай. Виж какво хубава гледка бяха. И сега други ще дойде. Види, готини ли бе? Голям късмет извадихте ви. А? Да те пусна ли? Ето чаровните мъжовете са горе в очакване. Чаровните Ще видиш колата, един Нисан 33. момичета от Red Bull също са там. Ела тук си бъдягате, тук беше в начало. Ела чаровната момиче да ти даде. Те те харесах да ти даде, ама дай му без захар да не стане нещо. Без захар, аз знам бе. Ето това е. Ето по малки глътки да не стане нещо. Сега